през април 2013 година той дарява ценна диагностична апаратура на стойност 180 000 евро, а специалист от Центъра по пулмонална хипертония на университета в Цюрих участва във въвеждането на апаратурата в експлоатация. Проектът включва и обучение на наши екипи в Центъра в Цюрих. Във връзка с гореизложеното и на основание член 19, алинея 5 от Правилника за дейността на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна, се изготви заповед с номер Р-109-98 от 9.06.2014 година, съгласно която професор доктор Рудолф Шпайх ще бъде вписан в почетната книга на Медицинския университет Варна. Университас медицине Варнезис, балдейстима опера еус доктор Руди Такве, докторен медицине, еминентен професорем Рудолф Шпайх, проптера дютум ет едификационем ет конформационем, центри мултидисциплинарис, хипертония пулмоналис, ад валидитариум Варнезем номене Санкте Марине, Адкве пропер опера индисциплинариум комуния кум университати медицине Варнези. Докторем хонорис кауза. Криявит адкве декларатив куюс рей тестимониум аквидем хок диплома университатис сигило минимум ет консвесис субскрипционибус роботарум айдари коравит. Варне антидием терциум идус юниас. Ано домини бисмелесимо Кватор Децимо. Лаус Тиби, доктор хонорис кауза. Варненския медицински университет, професор Параскев Стоянов, оценявайки в най-висока степен ерудираните научни трудове на изтъкнатия доктор по медицина, професор Рудолф Шпайх, за особени заслуги в изграждането и институционализирането на мултидисциплинарен център по пулмонална хипертония към Университетска болница Света Марина Варна, както и за съвместна научна дейност с Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна, му присъжда званието почетен доктор и декларира свидетелството за това и истинността му, като се погрижи да му бъде връчена тази диплома на университета, скрепена с печат и потвърдена с обичайните подписи. Хвала на теб, доктор хонорис кауза. Very glad to receive this honor of Varna, and it's one of my greatest day in my life, and